Здравейте, драги зрители! Днес на гости ни е актьорът Христо Гърбов. Здравейте! Здравейте! Господин Гърбов, може ли да ни разкажете вас какво ви накара да станете актьори? Защо продължавате да сте в тази професия? Продължавам да съм в тази професия, защото ми харесва, защото ми тръгна тази професия, защото още обичам да я правя. И аз се изненадвам, че на тази възраст я обичам, обаче, слава Богу, не мога без тази професия, така че професията актьора се получи моя съдба, моя живот и всичко, което смислено ми се случва е през тази професия. Затова все още да съм жив и здрав и Господ да ме закриля, ще продължавам да я правя, докато мога. Тази професия отразява ли се в живота на един актьор? Променя ли го като човек? Мисля, че професията актьор е изключително свързана с възможността или с таланта. Актьор, да си музикант, да си актьор е изключително важно да имаш талант за тази професия. От така наречените професии, за които е нужна дарба. Така че много ми се ще да съм от актьорите, които дето се казва, така са родили. Не има такъв лав. Така че за мен е най-истинската актьорска професия или най-истинският начин да се занимаваш с тази професия, ако си роден за нея. Вие сте участвали в множество комедийни формати. Подкрепите ли твърдението, че животът е една комедия? Не го подкрепям. Мисля, че това да си комедиен актьор също е въпрос на дарба, но много помага комедийното начало и комедийният талант, много ти помага да се справиш с много житейски ситуации. Но не мога да припокривам комедийните роли, в които играя, да ги припокривам с живота си. Напротив, живота ми дава богат материал. Айде, мухи тръгнаха вече из студиото. Но лято е, няма как. Не знам, що около мене се въртят. И около мен. Добре. Така, за мен е много важно да бъда актьор, когато съм на сцената, а не в живота да актьорствам. Аз не обичам хора, които се преструват, превземат и се правят на актьори в живота. Актьора си е актьор на сцената. Това е за мен. Това е разликата. Това е за мен истина. Благодаря ви за времето, отделеното време и за интервюто, което ни дадете. Да, много ви благодаря и аз. Да сте живи и здрави, успехи, късмет, да се учите, за да сполучите.